четвъртък, този четвъртък, нали? Какво имаме четвъртък? Имаме в бизнес инкубатора лекция, не знам как не е. Тоест, четвъртък занимание ще се проведе в бизнес инкубатора. Знаете ли къде се намира бизнес инкубатор? Не е точно сега така, то няма да е съвсем, нали, ние там занимание. Наши хора тъкмо ще направим. Да, ще бъде нещо като представяне на това, какво правим тук. Нали, идеята е малко да се разпространи след повече хора. И понеже те имат, нали, малко различна аудитория, всъщност ще се възползваме от това. Бизнес инкубатора се намира към централния плаж, като се върви към Нептун. Нали, вече завивате за Нептун там. И последната сграда вече преди Нептун, в дясно на ъгъла. Тя е една стара сграда, реновирана. Там е... Да, вече към... Малко по диагонал. Гледа към морето. Пак ли е в 7? От 6:30. 6:30. Там нямаме възможност за избор. Добре. Значи това е в четвъртък. Кой ще изнася лекция? Аз ще изнасям лекция, заедно с Мими Бакалова ще направим едно стая. И съответно тук няма да има, нали, защото то е някъде до към 8 или... Да. Да знаете, че там сме. И филм в колко часа? 19:40. 19:40 филм. Това са обяви за тази седмица. Добре. Избрали сме Рози вторник, защото във вторник трудето е на почти половин цена. И заради това избрахме вторник. Да затворя ли вратата или да пусна климатици? Затвори. Гларус. Ами аз бях пуснал климатиците. Да пуснем ли този климатик? То за сега не е. За сега не е толкова. Ако не стане после. Ако стане случайно. Дигне много енергията. А къде е Иван? Някой знае? Дончо видях, който каза, че подготвили някакъв обект за издаване. Може Иван да е там. Добре. И така, уважаеми дами и господа, имаме репортера от София. Сигурно с тайни диктофони. Не знам за кой говори. Тук му си казах откъде ми е познато това лице. Пак казах, нали? Вие води предаване на BTV. Да. BBC мога да кажа. Да, най-хубаво. С BBC мога да се объркаш, да. И така. Хубаво. Днеска сме 22. 22.06.2015 година. Вчера имаше много сериозен ден. Значи, министър в Индия обявил това деня на йога. Световна йога, нали така? 30 000 човека. Мисля, че дори в Бургас празнува. 40 000 човека едновременно правиха йога там. Бургас също. Доник малко закъснял, той сега правеше йога и той прави. Добре, значи вчера имаше една такава интересна информация, която аз мога да я кажа. Тя така, от мистично-езотерична информация. От мистично-езотерична информация вчера, освен това, че има най-дълъг ден, 15 часа светлина беше, и от мистична информация има такава версия, че вчера беше снет така нареченият около Земя една направена като защита, защото до сега на Земята все още нямахме добри взаимоотношения помежду себе си и много генерирахме черна енергия. Затова висши същества направиха защита и вчера тази защита за първи път беше снета, защото вече човечеството върви към своя по-добро бъдеще, по-осъзнато. По какви канали получихме тази информация? По какви канали получихме тази информация? От Репи утре се обади. Да. Има различна информация, има различна забавна информация, която можем да вярваме, може да не вярваме. Те са интересни, но нали, това е около тези информации, че 2012 година е била края на света, обаче неправилно се тълкува.
Те май може би правилно казаха, но те говориха за това, че свършва един период и започва друг период. Края на една светлина и започва друга светлина. Крала почина, да здравствует король. По-руски король умер, да здравствует король. Не мога да го преведа на български толкова. Краля обращава краля. Да. Тоест, ние вече сме в тази посока, че принципно няма начало и няма край. Всичко преминава от едно в друго и когато нещо казва, че е край, това е голяма радост за това, че има нещо ново. Така че трябва да имаме това нещо в главата. Но е хубаво за това, което там разказват. Между другото, аз пътувах и точно между Стара и Нова Загора по много странен начин бяха подрецени облаци. Точно като един такъв много дълга ивица по целия хоризонт. Не така всичко облаци, просто една ивица. Много странни такива облаци, защото аз много пътувам и не съм видяла такова нещо в България. И едно огромно по-голямо сърце от областта беше. Много красиво беше. Може би трябва да покажа снимка, за да се види за какво става. Много неща не знаем, затова, но това не е от значение за нашето развитие. Може би някой усетил нещо по-леко. Лично аз усетих колко леко минал тренинг в Разлог. Имаме много хубава новина. Искам Мими Бакалова да го каже. Кажи ми. Днеска си получила един имейл. Боже! Той всъщност не е първия, но да, днеска получих... Поредния имейл от този род. Да, по-скоро съобщение във Фейсбук от едно момиче, което участваше в един в тренинга, където бяхме на Кърджали с Татяна. И тя ми писа, че сега са били 3 дни на Стара Загора на поредното обучение. Явно не са успели, защото те искаха ние да водим, но явно не са успели да се преборят. И пише, че е ужасно разочарована и че това е мнението на всичките 20 души, които са били на обучението. И нали, пише, че всъщност след нас всичко им се струвало ужасно скучно и така. И че ще се радва пак да се види. Тоест това показва, че в качество, което... Аз много се радвам, защото много важно да носим качество в пространството. За съжаление, като ходим да обучаваме общините по цяла България, много често чуваме точно това. Тези обучения от нас кукат и нищо не носят и така нататък. И аз се радвам, че нашия център участва в това да възстанови имиджа в такива обучения, че тези обучения могат да бъдат полезни, важни и не само за работа, но и за личен живот. Като сега имахме обучение в Разлог, имаше едно момиче, което дойде, тя работи в министерство някъде, младо, и такова едно, за 2 дни обучение тя имаше, не знам ако може да кажа пълна промяна на съзнание, но имаше много силна промяна и тя сама го усети. И как го усети? Защото с нея тренирахме това упражнение, което между двете сили, нали, трябва да балансираш. Сега пак ще го направим. И момичето вечер отива на ресторант. И отива на ресторант. И като седят на ресторанта, тя харесва един бокал. Тя казва, ами този бокал, това е мечта на моя живот. Това и аз извиках сервитьора и казах, може ли да взема този бокал? И той казва на мен, не може. И взел този бокал и го отнесъл себе си. И казва, ако по-рано щяха така да ми кажат, щях да го насмета от всякъде. Обаче в този момент аз седях след обучение и работих със свое съзнание. И казах, добре, първо така. Спокойно. Сигурно той има право за някакво настроение. Може би наистина не може. И тя започва да работи и оправдава него. Не да го напада мисловно, а да го оправдава. Какво се случва буквално след 10 минути? Момчето идва и донесе бокал увит в хартия, упакован и казва, това е за преход заведение. И момичето беше шокирано. Тоест при нея случва, тя каза, и това се случи, когато аз поработих с мое съзнание. И каза, колко добре, че не го насметах, защото сигурно ако бях го насметала,
че няма да има такова. Със сигурност нямаше да има бука. Със сигурност нямаше да има такова. И да го открадне. И тя толкова се вдъхнави от това нещо. Но след това не е да приятелка, която всъщност я доведе на обучение. А тази приятелка, не съм разказвала за нея история, сигурно това е приятелка, която има невероятна история. Това е приятелка, която беше намерена в плика от захар на 11 ноември от една жена. Хвърлено дете. Чекай. Хвърлено дете на 11 ноември зима, обърнато в плик от захар, хвърлено дете. Тя е била подхвърлена. На това преди Година. Когато се ражда и майка я изхвърля от захарна там някаква... Чувал от захар. От захар. Чувал от захар. Няма се, не можа да чувал от захар. И жена, която я намира, тя я намира, за това, че реве дете някъде. Да. Представете се, това е разлог, 11 ноември, това е зима. Значи буквално на часове там беше работа, нали така? И а тази жена има 2 сина и на нея казаха, че тя повече не може да ради, а тя винаги мечтаеше за дъщеря. И тази жена върви и намира това дете. Буквално го намира на това е невероятна неща. И всъщност това, ако ви кажа какво момиче, нали, той разкаже, тя знае своя история, тя знае всичко. И тя разказва, аз казах, може да разказва, тя казва, разказва, няма никакъв проблем. Но да видите какво сърце, какъв човек. Та това момиче, с тази нейна история, тя също има предизвикателство в ресторанта. Защото към нея те наблюдаваха една много хубава двойка и много са кейфили на тях. И в един момент това момче дойде, нещо е поканил на танци, тя танцуваше, обаче това момиче идва и започва с нея. Ти как можеш? Ти знаеш, че той е женен. Може ли такова нещо? Така да го... И тя казва, и тя обаче каза, как тя реагира. Каза, тя също прави така. И тя започна да я казва, откъде да знам, че той е женен. Но нали със спокоен глас. И аз казах, тя да я кажеш, аз съм женен, нали? А тя е женен, нали? Тя е женен, нали? Но както и да е. Но най-важно, че тя не започнала с нея да спори. Тя не започнала с нея да конфронтира. Момичето й показваше средни пръсти, викаше, крещеше, значи там всичко, което е възможно. И тя обаче каза, не мога да ти отговоря на този въпрос, всъщност няма да ти отговоря, но спокойно отговори. Накрая момичето отива и пак я показа там, нали, през главите, пръстите и всичко останало. Обаче тия двете, понеже вече има двете истории, подкрепят една друга. Каза, видя ли как реагира? И двете идват на следващия на обучение, ами променени, светли и чисти и казват, работи. И те казват, те какво отбелязват? Казват, тази вечер с тези провокации може да се превърне в един ад. Нали, тук чаша, тук тези разправи. И може да се превърне вечер в нещо много лошо. Но когато те със своя реакция превръщат точно в обратното, и те са изкейфика, и те казаха, ние усетихме силата си. Ние разбрахме, че ние управляваме пространството. Така че такива неща много хубави, само от едно обучение народът прави резултата. И понеже ние говорим за реакции, говорим за това колко е важна реакция. И иска пак слушат Екхарт Толе и се оказва, че колко често ние говорим за това, че човека може да определиш къде е той, на кое ниво на съзнание, въобще и изобщо как е вътрешен, с какво той живее вътре, от неговите реакции. И изведнъж Екхарт Толе, когато днес чувам негова лекция, той казва за абсолютно също нещо. Той казва, но той добавя. Това, което е хубаво, понеже нашия път е пътя на синтеза и ние взимаме знания от всички посветени хора по света. И той добавя, че много важна реакция в настоящ момент ти да кажеш
позволявам това се случва в мое пространство. Той, нали, има ни такива много хубави пасажи, които помагат на човека в този момент да поеме негатива или това, което не му харесва, или това, което той не очаквал, изненадващо развоя на събития и негово предложение, как може това да помогне в този момент, в настоящия момент, който ти казваш, позволявам това да се случи в мое пространство. И той казва, обикновено това се случва с тъщи. Когато идват и тъща започва да ти казва най-различни неща, какво да правиш. Той казва, не знам защо за тъщи има такова поверие, че ти е обикновено много трудно, създава трудна ситуация. Но ти казваш вътрешно, позволявам това да се случи в моя пространство. Тук той казва много важно. Когато ти казваш това нещо, това напрежение се разтваря в теб. И аз веднага спомних, когато Кемпо Рамеш ни учеше на медитация. И в буддийски принцип също има принцип на разтваряне. Този принцип на разтваряне, те го казват така. Когато, допустим, изпитваш някаква болка в тяло, или когато имаш нещо в медитация, добро или лошо, ти не се закачи, или просто отиди в място на болката и стой там. Нищо не прави. Не предприемай там някакви неща, не мисли нещо. Направи просто енергия в това място. Аз съм правила тези неща и наистина болка се разтваря. И когато Толи днеска казал, че методика, позволявам това да се случи в мое пространство и това разтваря напрежението, но вече той казва за външен момент, тук и сега. Може би хубаво, защото нашето упражнение, което тук стоят между двете сили, нали, един човек, вече си участвал, това е също идея за разтваряне на въздействието. Аз мисля, че Марго ти също участваше. Или не успя минало път да поучастваш? Не участвах. А тя не успя да поучаства. Само Вики, тя ми провокира за това упражнение. Вики, така не успя да И когато сега го правихме в това упражнение, аз видях, че наистина това много помага. Може би сега като правим това упражнение, нека да пробваме да включим тази методика на Едхар Толе. Значи преди отговора, който ще бъде зададен тук на човека, може би трябва да се той вътрешно да каже, позволявам това да се случи в мое пространство. И най-интересно нещо, че тук какво се случва? Ти влизаш в пространство, където няма стереотипи на твои реакции. Ти все едно влизаш малко в пространство, където има празнота. А тя беше с нас Валя и тя пак напомни там нивата на съзнание на Кен Вилбър. И там, нали, има 10 нива. И интересно, че 9-то ниво, там влизаме в състояние на пустота, което казва няма нищо. А 10-то ниво има всичко. Това е приемане на всичко, а няма нищо, което ти казваш, че всичко е взаимозависимо и това е буддийски също принцип. Всичко е взаимозависимо и само по себе си то няма ценност. То е следствие и причина на някакви събития, на някакви неща в човека. Да, интересен момент, че когато се говори за разтваряне на нещата и когато човек успява да побъде в тишината, ти влизаш в това състояние на пустота, откъдето излизат новите ти реакции. Още един пример той даде много хубав с музика. Той казва, има китайска музика, която свири така. Обаче казва между звуките, там има тишина. Пауза. И той казва, тази пауза, тя е най-важната в тази музика. Не звук, а пауза. Така че, нека да потренираме тези паузи. Едно от нещата, които те са, когато сме забързнали ежедневие, ни като че ли казваме, нямам време.
Но аз забелязах, когато на тренировъчна площадка ти позволиш на себе си това нещо да влезе като поне начална стадия, че ти вече забелязваш тази тишина, тогава това остава в теб като постижение. И ти започваш да го приемаш, като момичета го приели на зло, реално на практика, в реални събития. Харесва ли? Нали интересно? Но, както ние казахме преди да изиграем тази игра тренинг, понеже имаме Мими, ти нали не си разказала наша игра? Не. Супер! Колкото зайче ще ползвате. Не, това е за теб, това не е зайчето. Това не е зайчето, ще скоча другата. Значи това не е зайчето. Ние играем в една игра, понеже в тази игра може да играе само човек, който никога не е присъствал на тази игра. За съжаление, И така. за щастие. И за да е щастие. Затова ние казахме, че всеки нови човек ще го пробваме да играе тази игра. За теб ще бъде интересно да видиш как и какво е, а за нас ще бъде кейф. Така, задача номер 1 твоя. Просто трябва да излезеш от зала, обаче зад вратата, за да не чуеш какво ще подготовка. Миме, им кажи, че са горе двамата да ни стоят накрая. Кой да е горе? Двамата Децата, са нагоре, ли? децата. Чувам ги, да ни стоят накрая. Да. Кой няма Няма парапет. парапети да не се Добре. Кой не знае още тази игра? Аз не знам. Ти не я знаеш, мисля, че и Рози не я И знае. аз не знам игра. Добре, сяда. И те много. И тя. Може би ти да ме кажат такова. Те ще разберат после. Те ще разберат, да. Добре, и така. Играта, принципно е за нас просто, но за тях, за нея ще бъде сложно. Тя ще ни задава въпрос. Въпрос, който нарича тук и сега, за теб. Но ти отговаряш не за себе си, а за човека отляво. Затова погледни, има ли тя гълги, има ли тя такова, има ли часовки. Защото много често задават въпроси и изведнъж в този момент не може да такова. И Се така, издава. да. И Тя така, трябва да ние хване логика. отговаряме за човека от ляво. Нали, Мими, ти на Джорджо ще задаваш, Джорджо ти на Марго и Доник ти ще задаваш на... Добре. Има ли? Както значи, Въпросът Тя питата. трябва да хване Значи, логиката. тя ти пита за теб. И Ти ти с... казваш, примерно, да. Ти избяла ли блуза? Да. И ти казваш не, защото той скатява Аз блуза. Ти отговаряш. И ти отговаряш. Ти не лъжеш. Имаме право да отговаряме само да, не и не знам. Ясно. Говорим само истина. Затова, ако тя ти попита, ти часовник ли си? Ето ти нямаш, обаче той има. Да. Ти казваш да, Ако и той няма, пак казвам. тогава казваш не. Да. Затова погледни на него внимателно. Както е облечен, какви цветове. Ако е добре ли се какво- Бръсната ли си? Да. Ако тя ти пита, добре ли се чувстваш, ти знаеш, не знам. Да. Защото ти не знаеш как той себе се чувства. Ясно. Тоест на въпроса, на който не ти е ясно, просто кажеш не знам, няма проблем. Тя ти пита, ти мъж ли си? Ти казваш да. Или какво питат? Вери, че отговор за Добре. Една мъчка много. Готов си. Денис, няма да играеш в игра. Айде бързо. Да записвам ли това или да се учвам? Няма записвай, това е. Вики. И така. Кой кара сега? Тук, ела. Сяка. Те сега ще изгледа. Сега, твоя задача. Ти трябва на нас поредно на всеки човек, и първи, втори, трети и така, задаваш въпроси. Въпросът трябва да бъдат свързани с това, с тук и сега на човека. Не хипотетични, а конкретно Да. задаваш на човека. За За нея. неговото състояние или каквото и да било? Каквото да е било. Да. Всичко може да зададеш. За нея, тук и сега. Да. Така. И задавайки тези въпроси, ти накрая трябва да разбереш логика на наша игра. На какъв принцип ние отговаряме. Каква е наша логика на отговора? Но отговорите са истина. Всички отговори са истина. Ние не лъжем. Абсолютно ние имаме право да отговаряме с да, не и не знам. Окей. Пробвай. Аз не си запитвам. Не, Аз не знам как се казва. Тя още не задава въпрос. Ана се казва. А студените на краката.
Трябва да кажеш не знам. Не знам. Но тя казва истина. Ти жена ли си? Да. На колко си години? Не знам. Ще ви кажа. Добре, Марче. Ти яде ли червена нещо? Не знам. Така. Той да не знам. Жоржи, ти участваш ли? Да. Най-участно. А снимаш ли с фотоапарата? В момента? Не знам. Не. В Не. момента не. Тя е хиена. Много важно, защото важно да ни Да, бъркате, да. защото това е много. Да, как истина само. Играчката твоя ли е? Не. Да. Да. Имаш време, да. Аз като дам някакви неща за него. Супер. Краси, ти с реклама ли се занимаваш? Сега, днес. Не. Добре. Да, Вики има. Не, голямата е Вики. На твоята коса какъв цвят е? Не Не може може да, да. Добре. Тъмна ли ти е косата? Не, руса ли ти е косата? Не. Добре, малката Вики. Тя ще играе. Тя не знае как. А тя Вики не знае как да е малка. Направо Кери. Ти имаш ли обаче начало? Не се. Как ще запредни човек? Ирина. Добре, Ирина. Къса ли ти е косата? Не. Ти си? Ели. Добре, Ели. Да. По-разнообразни въпроси около тях задали. Да, Гердан, ти имаш ли въпрос? Не. Не, и ти. И ти не. Никой въобще. Добре, Розия, ти... Ти спортуваш ли това на пилоните? Не. Естествено, че не. Добре, а ти днеска беше ли на главата си, като те видях за първи път? Не, и ти не. Така, Денис може да я питаш, тя знае как да играе. Дени? Денис, ти за чая малко. Аз супер. Добре. Окей. Ти имаш ли братовчет, ясно? Не. Ти па така са кефи, ще ми трябва ли да те питам? Не! Тук продължаваш. Да. Добре, Ани, ти на 50 години ли си? Това беше много коварно. Добре, това ми хареса. Аз започвам да се заплитам вече. Те мен аз да ти кажа. Според мен не се
заплиташ, ами напротив. Напротив. Напротив, Много добре, не се прав. заплиташ. Много добре се справиш. Много добре се справиш, да. Тинче, аз ти питах дали си мъж. Чакай, че... Не си питала. Не, аз те питах кой мъж. Да, тук дали съм жена. Боса ли си? Не. Да. Да. Цинка. Цинка. Добре. Мога ли на нея да я питам още или не става? Не, сега на следващата. Ще го забравя. На следващата Ще врътка. се издаде. Да, тя се издаде май. Ти къса коса имаш ли? Не. Не. О, палянки. Така. Нещо по-конкретно трябва да питам, за да мога да се ориентирам. Задай същия въпрос. Много е. Къса коса имаш ли? Да. И ти си с къса коса. Добре. Жоржи, ти жена ли си? Да. Мамка му! Имаш ли си порезо? Да! Чакай да видим. Да, добре. Чакай, че трябва си тебе да те кажа, да си дойдам на думата. Мъж или жена? Мъж Е, ли още си? стъпвам, не се издава. Ти си жена. Добре, добре. Мъж, жена. Така. Ти? Мъж ли си? Не. Добре. Ето няма как. Бъде. И тя виж, тя станала жена. Да, Кири, ти си мъж или не? Не. Не. Добре. Ти? Жена ли си? Да. Добре. Това ми хареса, защото да се ориентирам нещо. Да. Ти мъж ли си? Жена си. Ти си? Жена? Не. Не. Мъж си ти. Добре. Мъж. Да. Давай, близо си. Трима. Какво три? Мъже. Но, и каква ни логика на играта? Как ни отговаряме на този принцип? Не отговаряте, като ти ме лъжеш. Те отговарят честно не за себе си. А за кого? За някакви други хора. И Тя си е жена, А за кой? надявам се Да, много си близо. някакви За някои други хора, за кой по-точно? От тук. Каква е логика? За кои по-точно хора? Каква е Еми аз мога да ти подскажа, примерно въпросите, които зададе на нас с Маргото тук. Ай пък гледни още веднъж и... Въпросите, които ни зададе на нас, много ще помогнат. Променят, може би, половете. Мъжете са жени, те ли не са? Не. Имаш и за косата, примерно. Какви за косата? От мимито, така като завъртиш насам. Така, те не отговарят за себе си, а за... Чакай. Ти, жена? На тези от среща, дали не? Не, но Много си вярна близо. посока си. Още веднъж пък ни логика. Мими, коя беше? Тя е с къса коса. Тя е мъж. Да не е краси тя. А Джорджа коя беше? Жоржи... Жена. Марго каква беше? Мъж. Краси каква беше? Роднина полицай, роднина полицай. Така ли? Какво за роднина? За следващия. Ти отговаряш истина, обаче не за себе си, за човека, за човек, който си добре. Браво! Много бързо! Значи ти си... Аз съм играла вече... Тя се усети още като ме пита дали съм на 50 години. Може да играем Аз най-много бързах от Тинчето. Тинчето, нали, тя се опитва много артистично така напред. Да. Тя дори няма защо да се замисля. Мога да ти кажа, че ние, понеже тази игра вече играех около 5-6 пъти. Най-бързо се справите. Браво. най-точно на Денис. Денис беше там, беше уникално вече, да. Денис просто, вече като играехме с Денис,
И там разменяхме вече. И казахме, че всеки ще отговаря за себе си. И седим в кръг, аз държа химикалка. И влиза Денис и казва, ти химикалка имаш ли? Аз казвам, да. И просто от първи въпрос беше... Много хубаво, нали? Това е много бързо. Рози, ще направим на теб, обаче с друг ритъм по някакъв начин. Нещата ми е такова. Както и това с лещата сега. Аз не съм знаела какво въобще е. Тя си не знам. И казва, не знам, да. И Краси не работи в рекламата и всичко, да. Добре, сега играем друга игра. Чакай, Вики. Така. И Мими не е яла леща. Мими не е яла леща. Така, чакай, не, е такова нещо. И така, трябват ми две сили, които добре задават въпроси. Аз. Ще се справиш ли? Да. Егоистични въпроси трябва да задаваш. Да. Сядай! Да, ще пробваме. Поне един път ще пробваме. Вики, няма да се справиш сложно, защото сложна задача. И така, трябва да задаваме алтруистични въпроси. Кой може да задава алтруистични въпроси? Аз мога егоистични. Тинчето може. Егоистични май всички може. Рози, ела тук. Аз точно. Да. Аз ще науча, няма страшно. Ела тук. Сега ще се учим. Значи, ти задаваш въпроса, какво значи алтруистичен? Алтруистичен въпрос, това значи, че ти го задаваш в такъв ранг, че караш човека да се замисли за отвънка нещата. Допустим, ако въпрос се задава за любовта, и тогава казваш, а други хора как чувстват себе си от твои чувства? Нали? Това е алтруистичен въпрос. А как почувствал себе си там другия човек? А как? За другото, не за нея. Денис, егоистични въпроси. Нали знаеш? Значи как го задаваш? Ти започваш да задаваш въпроса и казваш, а ти ли си най-добрата? А ти ли, нали, от всичко от този род? Ти трябва да задаваш подвеждащи въпроси, окей? Добре, така. Денис, се спри човек, кой ще ме учи? Кой днес ще тренираме? Който още не е минаха? Мен да не ми бие, да И? Ирина, заповядай. Тя ли беше прекрасна? Ирина, заповядай. Много добре. И така. Ирина, твоя задача. Да. Значи, твоя задача. Когато ти задават въпроси, ти трябва да балансираш с тях. Едно от нещата, които сме казали, първо казваш, позволявам това да се случи в мое пространство. Тоест по този начин ти сваляш напрежение вътре в себе си. За това как изглеждам, умна ли съм, неумна ли съм, красива ли съм, не знам каква, успея ли, няма ли да успея. Всичко това трябва да се свали с това. Позволявам това да се случи в мое пространство. И не бързо да отговаряш. Това е тренировка на ума. Значи ти имаш право да помислиш, да усетиш как правилно да отговориш. Това са две природни сили. Едната е свойство за получаване, другото свойство за отдаване. Те въздействат на теб. Идея е как ти с тях балансираш. Когато на теб въздейства свойство за получаване, как можеш да отговориш така, за да бъде баланс, а не да бъдеш в капана. Допустим, изведнъж ти казва, ти ли най-хубаво ти кажеш, да, ти си в капана. Нали? Както и също, когато задава въпроса от алтруистичен момент, ти не трябва нито да се оправдаваш. Не трябва да отговаряш само с да и не. И не се оправдава. И не нападай, не критикувай друг човек, не се защищавай. Отговаряй така по широк план. Ти минала път присъства ли си на управление? Да. Ти си помниш как сме научили, как да се отговаря на тези въпроси. Добре. И така, уважаеми двете природни сили, свойство за отдаване и свойство за получаване. Каква тема ще бъде на Ирина? Каква тема ще измислим? Тема... Гердан. Това е много такова. Така, тема любов. Денис, аз дам ти един опит. Нали, да пробваш, защото това са сложни неща. Ние трябва да знаем за възрастни много неща. Но пробвай и после ще сменя. Добре? Няма да се обиждаш, но да. И така, започвайте.
Тема любов. Това са хубава тема, нали? Тема любов. Как Ирина изобщо възприема себе си в тема любов. Като там има много неща. Красота, ум, доброта, не знам, взаимоотношения, как избираш партньора, как поддържаш взаимоотношения. Много различни въпроси около тази тема може да се зададат. Заповядайте. Давай, Диас. А ти имаш ли най-хубавия мъж? Не, тя трябва да отговори. Първо трябва да балансира. И така, ти ли си имаш най-хубавия мъж? Не бих казала, това е оправдание. След като съм си го избрала... Това е егоистичен капан. Боже, как да отговори човек? Това е много сложно. Много е сложно. Не е ли свободен човек да говори как си иска? Не е за относителността на ситуацията. Така, Ирина, ако ти е сложна, имаш право да посочиш някой човек, който да ти помогне някак си да отговориш. Искам да помисля. Ами за всяка жена, може би, нейният съпруг е най-добрият. Много хубав отговор. Прекрасен отговор. След като живее с него, има разбирателство, имат общо време, обичат на еднаква музика, еднакви филми. И тук има още малко по-интегрално. Защо за всяка една жена нейният мъж най-добрия? Обикновено, между другото, резултата малко обратен. Ако говорим от интегрална гледна точка, защо? Как мислиш? Идва ли ти? Защото ти с този човек постигаш близост. И от тази близост... И взаимоотношенията са много близки и силни. Точно така. Тоест от тук теб ти идва. Ето, ти си излязла от капана на напрежението, защото ако казваш да, мой най-добрия, ти влизаш в егоистично определение и концепция мой най-добрия. И ако в живота, не дай Боже, срещнеш нещо по-добро, това ще ти нарани. А когато мозъка вече работи по този начин и разбира защо моя мъж така ми се струва, че най-добрия. Не защото други са лоши, а защото аз не го постигнах определена степен на близост. И това е много правилно. И затова разбира се за други жени, заради това. А не заради това, че други по-хубаво вбива пироне в стената. Нали така? Добре, прекрасно. Рози, давай ти. И така, свойства за отдаване. Нека да видим този натиск на тази природна сила. А ти, как мислиш, какво прави твоя мъж? Как мисли? Какво прави нейния мъж щастлив? Какво мисли тя? Супер, така е. Прави го щастлив, пак взаимоотношенията между нас, разбирателството, общите интереси, децата. Това, че усеща моята отдаденост, моята близост, близостта на приятелите му също така. Би го направил щастлив, нали така казвам с това хора? Виж каква разлика между два въпроса. Един въпрос много силно ти насочва към себе си, нали така? А другия въпрос ти разширява и прави ти усилия да разбереш другия човек, нали така? Задава ли си този въпрос на този етап от живота по този начин, който ти зададе Рози? Аз за себе си. Да, задава. Това е много важен въпрос, който всеки човек, като живее с другия човек, трябва да го задава. А какво прави човека, с който аз живея, щастлив, когато той живее с мен?
този въпрос един от важните. Браво, Рози! Прекрасен въпрос. Денис, твой въпрос. Хайде още малко. Ти най-много ли обичаш своя мъж? Значи, той си има, знаеш много добре, че си има майка и баща. За родителите детето е най-свято и най-ценно. Така че не си мисля, че аз съм човека, който най-много го обича. Много отиваш. Тук в този отговор може да отиде много по-метафорично. Ти най-много ли обичаш? Ти започваш да в плоскост така отговаряш от хоризонтална плоскост и вычисляваш хората. Първо да отговориш на този въпрос по принципа. Тук казват най-много обичаш. Въобще понятие най-много обичаш. Какво е това понятие? Пробвай да отидеш. Аз дали обичам най-много него. Пробвай тук да отидеш на по-широко. Нали, както казват, нали, тук нива на отговора. Има нива на отговора. Тук ти отговаряш на ниво сибичност. Нали така? Аз, той, тя, както казват така, човек, цялостно му развитие на човека, разлика, ти можеш веднага да видиш каква е разлика. На първи етап на развитие, човек има само две понятия. Аз съм. И най-много се държа за свое тяло. Ако тяло му зле, значи нищо друго не му е пука, важно тялото му е добре. На малко по-широко състояние той казва, аз е моя майка. Двама човека. Още по-широко аз, моя майка и баща. Още по-широко група. Това е първо докосване до група. Още на по-широко ниво националност, обаче в рамки на една нация. Още на по-широко ниво, нали, на цялата земя. Обаче, още на по-широко ниво включваш, че и земята жива, и растения живи, и всичко е живо. И на още по-широко ниво, казваме вече космическа пандемия. Нали? Ти усещаш, всичко е живо, че всичко е живо и ти си свързан с всички. Тоест, това е степента на свързане с света. На къде се свързваш? Когато тя ти задава понятие за любовта и най-силно, ти можеш да отговориш от тук, като започнеш да причисляваш хора, нали така? Майка, баща. Но това е тук. Може да говориш по-глобално на нивата. Най-много от своя мъж. Обичат го най-много. Ага, ето, сега разбиваме стереотипа в съзнанието. Най-много. Като това се казва, отговарям в пространство, което ми е ограничено и аз там стоя. Ти казва тогава не ти... искам да кажа, че го обичат, ама тя ме казва най-много ли го обичаш. Знаеш как можем да отговорим? Излизаме от ситуация и ти казваш така, дума най-много, защото тя ти най-много. Дума най-много за всички хора е различна. Да. Колко е? Виж, ти излизаш от тези граници. А теб ти е една дума за котли. Да, точно. Дума най-много, това е... За теб много интересно, като човек, който ти водиш предаване, разговор с различни хора. Това е много интересно в този момент сега. Това нямаше да се сетя да изляза. Да. И излизаш от това и кажеш, и пробвай, извинявам се. Пробвай така да излизаш по този начин, от този натиск на егоизма. Балансирай. И така. Пак ще повторя твоите думи, аз друго... Добре. И за тях повтори още. Да. Най-много, нали, за всеки означава различно. Значи силна е обичата му и на приятелите му към него. И пак се сетилаш тук. И пак приятелите. Дори домашния любимец го обичам и не знам вече какво ми да. Вижте, как нашето съзнание, нали, стои в стереотипа и не може да излезе.
дума, ти казваш, дума най-много и обич, това е толкова широко понятие. Аз вече знам отговора. Пробвай, Дениса. Ала ти, сам задавам въпрос, сам отговаря. Айде да пробвай. Пробвай ти да отговориш. Ами, това означава, значи, дали най-много обича мъжа си? Ами, някои хора не го обичат, други го обичат, но не може тя най-много да го обича. Всички го обичат по различен начин. Близо. Много близо, много хубаво. Да, след това почнах, обаче пак съм много ограничена. Да, че и други го обичат, ама. Да, не отива в това. Нали? Принципно. Отивам повърхностните слоеве. Това не е лесно. Но тази игра или този тренинг показва как ние седим в кутийката. И сега тази кутийка излизаш. Ти можеш да излезеш от тази кутийка само през преживяване на нова реакция. В момента ти тук раждаш нова реакция. Тоест, ти стигаш до своя реакция и ние тук всички заедно точно така разширяваме твоя реакция. Това правим в момента. Добре, айде още. Може ли да помогна? Хиляди отговори. Пробвай ти. Аз по друг начин разбирам въпроса. Опитай я, ти ли най-много? Ти ли от всички останали жени? И ти как ще отговориш? Или майка и най-много? И ти как ще отговориш на този въпрос? Аз бих отговорила, че всеки за себе си обича най-много своя съпруг, когато живее заедно с него и споделят заедно всичко. Така че... Много егоистично, нали? Трябва да излезем от егоизма. Виж, окей, но това все още е малко ниско, защото тук може да кажеш, моя дума най-много с всяка година расте. И с всяка година става и най. Затова може би това, което в момента ми след 3 години, това ще бъде нищо в сравнение с това, което ще постигнем Ето, аз така ти отговоря, че ти просто, разбираш ли? Аз отговоря широко. А не закотвено само за това нещо. Това имаме предвид. Това е баланс през празното пространство. Добре. Чули отговор, който казах? Беше интересно. Най. Добре, Рози, давай. Виж, Ирина вече седи усмихната, погледни. Как граници, когато на човека се разширяват, просто започва освобождаване от напрежение. Да. Аз пак ще гледам малко. Да. Какво... Знаеш ли за какво мечтае това нещо? Знам, да. Една от мечтите му е да лети с вертолет, но той сам да го управлява. Иска да се научи да кара вертолет. И тук много хубав въпрос със свойства за отдаване. А какво ти направи така, да му помогнеш той да кара вертолет? Идеята ми, имала съм такава идея за неговия юбилей, да му подаря такъв подарък. Вертолет? Дай Боже, много обичате счетоводители, бе. Стили вертолети. И да по някакъв начин да осъществя тази негова мечта. А още по-широко, ако отговориш от интегрално ниво, как можеш? Добре, това е на практика така, а още по-широко. Тук можеш да кажеш, аз мисля, че най-много му помагам с това, че подкрепям негова идея. И никога в своя мисли не съм се страхувала за лоши неща. А по-скоро съм концентрирала се около това, как да се осъществи тази идея. Найде Да, съм си го мислила, обаче не го изказвам така. Но щом започнала да мислиш, това е много хубаво. Да, аз винаги съм го мислила и си не е било като идея. Значи излизаме на по-широки нива. Излизаме тук, вече започваме да говорим от по-високите нива. Добре. И съм я приемала тази негова идея като нормална, не нещо супер екстравагантно. А как можеш да отговориш, тук също е много важно, за да няма конкретно нещо, понякога да кажеш,
Принципно аз смятам, че ние помагаме тогава на всички хора, когато в наши мисли съгласяваме с техни мечти. За всички. Нали? Да. И тогава става много широк отговор. И той засяга Да ги всички. подкрепяме, да. Той засяга всички. Добре, Денис, още изпит сега за Ирина, да видим. Едно хубаво егоистично въпросче. Твоя мъж подкрепя ли твоята мечта или ти горкичката сама се осъществяваш мечтите? Наистина за горкичката Денис. Влезе в капана на егоизма. Думата горкичка беше ключова. Аз шегувам. Смисъл не се самосъжалявам в никакъв случай. Нали, това в кръга на метапа, горкичката го казах. Аз не се самосъжалявам, че... За оправдаване? Да, добре. Така. Не винаги ме подкрепил. Много бих искала да ме добре. Не ме подкрепят, бих искала. И започва моя нещастна история. Не съм нещастна. Не съм. Това, че се го постигам без неговата подкрепа, не ме прави нещастна. И не се съжалявам. Тогава отговори го по интегрален начин. Кажи, въпреки моето желание. Понякога, когато ние мислим, че не ни подкрепят, но точно това най-силна подкрепа. Точно така. Защото това ни прави сила. Точно така. Това иска, ама не успях. Нали си била? Близко. Беше близко, но такова. Ама аз след после ще да го кажа. Ама първите ми думи явно но първи думи ти започват. Първи думи започват като нещастен човек, отговаряш, като жертва. Като такова. Не се чувствам такава, но това, че не ме подкрепя, не ме притеснява, напротив, прави ме силна и аз си постигам мечтите. Тоест не толкова сама, с мои приятели, с мои познати. Да, но този отговор от нивото пак е тук. Около мен, мои приятели и така нататък. Ние трябва да се учим да отговарям по-широко. Когато ти отговаряш по-широко, сега когато си отговорил, става нова лична история. Прекалено лична история. А когато аз там пробвах да отговоря, тя става широка, засяга всички. Принципно засяга всички. Да, не трябва да говоря само от моя гледна точка. Само от твоя гледна точка. Да. Тогава това засяга всички и тогава ти... Никой не трябва да се чувства нещастен за това, че не го подкрепят винаги във всяко едно тяхно начинание. Напротив, това трябва да ги мотивира сами да се справят, стават по-силни и успяват. Не, това е ниво мотивация, тя не е интересна и назидателна такава. Тези отговори много неприятни дори. По-скоро, че много често ние не знаем откъде получаваме сила. Нашата сила много често се образува и от това, когато ни подкрепят, и от това, когато не ни подкрепят, но това е пак дават ни сила. И тогава това касае не само теб, а това касае всичките. Тоест ти отговаряш на принципен начин. Защото тя го лично към мен го задава, аз трябва да отговоря. Това е баланса. Баланса да взеш от капано на лично, и ти не го възприемаш лично, ти отговаряш от гледна точка на закона на природа. Да, аз отговарям лично. А ти отговаряш лично. Да. Правда още веднъж. Не отговаря лично, отговаря от гледна точка на закона на природа. Пак на този въпрос. Не, на другия. Давай, Рози, пробвай. Не да говорим в момента конкретно за твоя съпруг. Когато той е гневен или тъжен, или апатичен, или нещо го тревожи, как ти му помагаш
помагаш да излезеш от това състояние? Как да не отговарям лично? Добре. Егоизъм възмутен. И казва, как така? Ще се опитам. Добре. Много често всеки попада в такава ситуация, да е унил, да е гневен. Най-правилната за мен реакция е да не се противопоставяме на този човек, да го изслушаме, да го подкрепим. Ако можем с нещо да му помогнем, да го направим. Много добре. В никакъв случай да не влизаме в конфронтация с Много него. добре. Ако обаче виждаме, че това може да му досади, по-добре е да замълчим, да изчакаме един по-подходящ момент, в който се опитим, да покажем ние какво мислим, но по всякакъв начин се опитаме да му помогнем. А кажи го кратко, с 3 думи. Да, ще ви кажа. Да работим за неговия комфорт. Да, във всички ситуации се опитам да работя, да работим за неговия комфорт. Да, близо си. И така, разбрала си. Започна малко разтваряне на стереотипна реакция в главата. Забележете, реакция у нас толкова автоматична и толкова обяснителна. И така, разтягаме лукуми. И когато ние... Защо разтягаме лукуми? Защото мислим, че ние не сме разбрали. Ей така. И ние започваме малко, още малко да кажем. И още малко. А ние не разбираме, че в този момент човек вече не ни слуша, защото дошло тук. Ей така. Малко множко дошло. Разбрахте ли как става игра? Нали? Става ясно как става игра. И така. 1, 2, 3. Първа тройка. 1, 2, 3. Втора тройка. Сядам ли аз? Свободна ли? Елате тук, сядате тук. 1, ти ще бъдеш тях с 2, 3. Много хубаво. Третия тройка. Ай, седни тук малко така. 1, 2, 3. Третия тройка. 1, 2, 3. Четвърта тройка. Елате тук. Сядайте. По тройки. Седите по тройки. Вие също тук тройка. Вие тройка тук. Вие тройка тук. Да има място обаче. Да има място. И така. Правим разчупване на реакции. Казите, миналото, вие между двамата ме минавахте, нали? Направете на маразон, моля. Изберете свойство за получаване, свойство за отдаване. Седнете, значи, човек... Да, трябва, за човек, за който правите, той трябва да седи в средата. Нали, но е така, да, е така, това най-добре. За кой ще правите? За Ани да правите. Кой ще го е? Кой ще го е? Направете за Ели. За Ели направете си свойство егоистично, си свойство за отдаване, направете за Ели. Решихте ли? Да. За теб ще правите. Добре. Ти за да раздава ролите. Вие сте силен ли? Или за теб ще правят? За кой ще правят? Не знам, чакаме. Разбрах, че раздаваш роли. Искате... Направете за Мили Бакалова. Или ти сега ти загря ли или не? Не, аз не мога да... Тя не загря. Значи, тогава направете първо за нея и после ще сменим ролите. Обаче... Тя трябва да ми помага. Егоистичен въпрос задава. Егоистично ли се задава? Егоистично ли се задава? Тема. Ами дайте тема същата. Тя е много тема. Понеже всички минаха тази тема и така. Значи тема любов. Тема любовта. А кой ще ме контролира? Еми аз ще минавам по групите и ще мина. Чужо, вземи това нещо така по групи. Добре, започвайте. Започваме. На мен? Да. Чакайте. Дава егоистично. Много добре. Аз трябва да балансирам. Да.
Айде, почваме. Не. Чакай. Как може да обичаме? Той това не е лесно. Ти получаваш какво? Вече разбрах. Защото в момента мисля, Първите въпроси. ето го човек ръците си. Когато се поддържа. Така че да, бих казала, че съм възможен, не съм просто в живота. Супер. Такива думи, които са имам за периоди. Общо не съм отговорил правилно. Извинявай. Добре, Да не знаеш, защото аз мога веднага да задам второ въпрос. Защото не е как се... Как ще харесва всичко това да себе си. После. Това не е като коментара. Не е така ще защото аз се вкарам още по-дълбоко в капана. Общи мечти. Когато мечтите не се разминават, тогава е хубаво. Нека да видим. Да се радваш на това да виждаш как всеки Аз казах, да не обича себе си. помагаш на другите да реализират. Така че така говори. Уклончиво. Според мен, ама... Как помагаш? Не е хубаво да ти взеш Преди всичко ги приемам. Според мен уклончив отговор. Просто на този въпрос може да се отговори. Човек се учи да обича себе си. Мисля, че съм на Това беше отговора на предния въпрос. Нищо! Ма избягваш въпроса, писал поне... Помагайте, че не... Вие имате право да кажете, не ми харесва отговор. Тя да я... Аз казах, че ми харесва. Как можем да можем на хората да разберат какво реализира? Аз мога да им кажа как съм, но не трябва сега да отговоря. Може да покажеш говоря на въпрос. Нека да покажем своето знание, да помогнем и те да го ползват. Тоест какво помагам? Оказва се, че помощта само с даване, буквално си даване, ако имат нужда. Се заключава понякога да се научат да обичат да не правиш. С любов, а понякога да научава да правиш всичко. Нали разбираш? В смисъл такива неща, т.е. ти си по-високо. Щом ще учим да... Аз съм съвременничка. Щом ще учим другите хора. Добре, китър. Кое е разлика? Въпросът. Не може майка да ти да се превъзбужда. Давай положителни, тя съм. А сега въпросът ще зададе кое повече обича. Има ли разлика между чувството на живота и после любимец и хората? Да. Помага да се свържем с живота, материално. Прекалено широко. Ти прекалено отиди в общо широко. Ти искаш ли да помагаш да реализира мечтите си или само че да си
Или само... Желанията не могат да бъдат свързани само с нас. Тоест, не трябва да бъде прекалено от свързани с желанията не са свързани с тях. Как да не отговоря за По този начин самите желания са на всичко. Към това да бъде Добре. Какъв въпрос е това? Когато се отнася до мечтите, Как става Успяваш ли да миниш изцяло в ролята на наблюдател? Някога да, понякога не. Но опитвам всекидневно и ежеминутно. Добре. Бих казала, че се получава. но имаме проби. Може да кажеш, може да се каже, че вече за мен подарък като не нали разбираш? И тогава хопа, ти си така. Кой искам от вас, нали? Що ви много хубаво? Да, но засяга нейното да, удоволствие от това, че дава прекрити го и сичен въпрос. Да. И твой отговор, това е много хубаво. Да отговоря? Да. Не бях се настроила за алтруизъм, а сега трябва да се настроя за егоизъм. Заразяваш такива с любов, като виж, че ще стане. Много ме завъртя да кажа. Нищо. Той така не завърта. Това трябва да завърта. Все по-често ми търся удовлетворение, защото това е като да съм зацепена за резултата. Аз не го искам. Като стар обичан кадър да говори. Измазулих ли се, както казва една приятелка? Много добре. Много добре. Тук нямаше нито нападение, нито оправдание, нито такива. Беше много точно, не беше много отнесено, не беше много добре. Добре балансира. Добре, сега ще ти покажа. Добре. Това, което виждам, че има няколко типа отговори. Един тип отговор, аз и моя жена, и мои приятели, и мои деца, и мои, нали, всичко започва. Друг тип отговор. Толкова общо, че така излетя и отива някъде въпроса. Значи, трябва да държим златната среда. И в момента аз искам да продемонстрирам един отговор от една група. Задай въпрос и искам Марго да отговори на този въпрос. Така, чуваме един въпрос. Той уж беше алтруистичен, но прикрит. Не казвай. Добре. Нека те да кажат дали въпросът е алтруистичен или егоистичен. Добре. И слушам. Марго, дали се чувства удовлетворена от това как се чувстват хората около нея, но които им дава любов? И моят отговор е, че все по-често крайният резултат не ме касае. Давам, без да очаквам нищо за мен. Много хубаво. А въпросът какъв е според групата, ако мога
да попитам, според вас е егоистичен или алтруистичен? Алтруистичен е свързан с взаимоотношенията. Да. И малко има там. В същото време засега на славата, но това като даваш любов. Това нещо другото много хубаво, защото да зададеш егоистично-алтруистичен въпрос. Това е много... Нищо. Ще дойдем до там, нали? Но Марго се справя. И забележете, той веднага се усеща, че тя някак си отговори, окей. Всеки казал, удовлетворен съм от този отговор. Нали така? Няма такова нещо. Тук вътре няма това нещо. Тоест, това е, когато тя е излязала от тази граница и много точно отговори в рамки на поставената задача. От друга страна, тя не беше в тези рамки. Това е един от много интересен момент, който ние трябва да потренираме, който тренираме в момента. Много често на нас ни казват, харесва ли ти времето в България? И ние започваме точно там да отговаряме. Просто няма лошо, но понякога това се нарича въпрос е сугестиращи въпроси. Които навеждат към определеното. И, понеже ни казваме, че ние работим с реакция, ние излизаме. Не е този виновен, който задава сугестически въпрос, а този, който започва да отговаря в тази посока. Няма въпрос, на който ти не можеш да отговориш. Няма въпрос, който да ти сгащил и ти вече чувстваш себе си притиснат. Ако ти имаш, нали, състояние на съзнание, когато влизаш, като ни казваме, през пустотата и можеш да отговориш от всяко ниво. Включително и хумористично. Сега искам да зададете въпрос. Няма значение от кое, но искам този, който отговаря, да отговори хумористично. Пробвайте. Не. Въпрос може да бъде много сериозен, много такъв един всичко. Какъв въпрос? Може и на другите. Влияние върху мъжете. Велико просто. Шубен стан смешно. Да, не е лошо. Аз съм вишел от работи. Имаме един хубав пример на бързичко, да ви кажа. И така, в тази група въпроса. Тинче, задай въпроса. Кефиш ли се на вниманието на мъжете? Също ли? Чакай, не ли ви какво отговорите? Един от варианта на отговора са хиляди и... Мога Ахмед не бяга. Интересно обаче, че се получи някаква вълна тук, защото доколкото разбрах, тая група е задала почти същия. Нашия въпрос беше, имаш ли влияние върху мъжете? Да, много хубаво. И така, имаш ли влияние върху мъжете? За повече от едно нещо не може да стане. Отговор без думи. Имам. Как? Без думи. Да. Бяга тя, да я сплещаш по-здраво. Тук може да кажеш, зависи от нея честна, тя говори. Не чи ми отговора? Не чи ми един отговор? Един отговор. Трябва да се зададе въпрос на Марго. Имаш ли влияние върху мъжете? Марго само се разсмя, но аз си показах един от варианти. Зависи от коя честна тяло говори. Много яко отговор. Много готино. Имаш влияние върху тя казва, имаш влияние върху мъжете, аз казвам, че имам. Ти хумор ти Добре. Имаш ли влияние върху жени? Как поглежда обаче? Да не объркаме отговора. Чакай сега. Тук се почва пак стреля. Да не объркаме. Чакай сега. Тя бе ми чува. Ти отговори ли? Да. Може ли да чуем вашия въпрос и отговор? И така въпрос. Въпрос беше какъв? Искаш ли другите мъже да те харесват?
И? Ами това, което говорих е, че по принцип на една жена винаги е приятно да се оглежда в мъжките очи. Много добре. Много е хубаво, добре. Така, добре, имаш ли влияние на жени? Чакай са, хумористичен отговор. Да. От кръста нагоре. Притеснявате ме така си. Това се нарича групова вълна, нали? Тя създава този натиск, в който ти трябва да усетиш и по-скоро помощ, отколкото, защото ти сега концентриран как да отговори къде и затова този усеща се като натиск, който ти пречи. А ти можеш да кажеш обратно. Тя отговори как? В очите на... Всяка една жена иска да се оглежда в мъжките очи. Добре. От този отговор отговори. Като продължение на този отговор може да бъде какъв? От кръста нагоре. Нали? Обичам да бъда огледало в женските очи. Щом ти чувстват така себе си по-добре. Ама ти му подсказа как да каже нещо. Никой не може да каже така. Нето има своя отговор, нали? Но ние говорим как от тук и сега взимаш отговор. Доник е словесен виртуоз, така че... Той е словесен виртуоз, ще да отговори така. Точно искаш да помогнеш на Доник. Как? Ето, отговорът ми беше алтруистичен. Какъв? Как? А как? Да. Това беше свойство за отдаване. Като седнеш до него и да му помагаш в отговора. И всички стоимете слушаме. Хумористичното, заповядай. Заповядваме? Да. Така, нека да видим помощ, нали? Край си, дай ти. Айде, съберем сега тогава. Аз да се тръгвам тогава. И така, те ще бъдат мъжка подкрепа, т.е. ако при теб ни дойде отговор, вие имате право да дадете отговор. И така, уважаеми жени, хумористичен въпрос. Въпрос за любовта. А тя трябва... така, гледам. Артилерия, вистрел номер 1. Изстрел номер 1. Видиш ли тази усмивка, значи ще зарежда голям. Момчета, кои жени са по-красиви? Как изглеждат по-красивите жени? Те се носят барута. Каквото е барута? Да! Неясен отговор. Следващия. Отговора много точен, да. Баруски. А какво е това барута? Това е което гърми. Което гърми. Дето е на върха на кибрите на тъпечка, на спичките. Да, много добре. Да. Добре. Аз съм отговорил. Имаш ли отговор? Чакам него, не помага, че дойдо. Аз ще да кажа нещо, как сме седнали, ама по-добре да дойде. Кажи сега. Можете ли да подредите цветята по аромат? Много е добре. Ако трябва да бъдем точни, може, нали? Защото има цветя, които не миришат хубаво и други, които миришат. Ама да, някои са по-красиво, ти дето миришат, така че... Как можете това хумористично да излезете от това нещо? Защото ми Бакалова каза, има цветя, които миришат хубаво и които не миришат хубаво. Но говорим за жени. Да. Дори и най-отвратително миришещите цветя. Всъщност са ароматни бъсен в очите, в носа на някои насекоми. Градинарската Браво! Много градинарско стана. Защо правим градина? Ние хващаме новите тенденции и сме отворени към природата. Значи, вие излязахте на колелото, когато вече природа става жива. Растенията с... Това е по-силно. Космоса не сме обхванали. Да, но вие излязахте на последно ниво. Еми, ще се купим детската аудитория, аз Ама добре, Татьяна, това не зависи ли от красноречието на човек? Това зависи от състояние на съзнание на човека. Виж как се надони. Той така малко се едно притиснат, а той хумора му се лее като на масичка, знаеш колко хубаво.
Тоест, това е състояние на съзнание човек. Затова, когато правим тренировки, във всякакви състояния вкараме хора и там ум да реагира във всякакви състояния. Да няма вече такива състояния, когато си притеснен, когато не знаеш какво да отговориш, не знаеш по какъв начин. Така че... Защото аз, Краси е много красноречив, така много... Но Краси по този начин придава качество в момента на цялата група. И това се нарича генофонда на качество на група. Когато група с различни реакции на различни хора придобива по-широк спектър. И така може да отговориш, и така може да отговориш, и така, и така, и така, и така. Дава началният тласък. Окей, обаче това зависи и от човека. Да, но вече в твоя генофонд има отговор на Краси. Има много Ти говори за интелектуалния потенциал на човека. За интелектуалния, да. Аз казвам за разширяване, как това се разширява в групата, с помощта на група. Аз разбирам за какво говориш. За това е група толкова важен механизъм. Когато ти използваш по правилен начин обкръжението. Това е използване на обкръжението. Ако говорим в егоистичен смисъл, защото ние оставаме, нали, ние казваме по вертикала, ставаме супер егоисти. Защо? Наше желание са променили, но пак желание. Значи това е егоистично желание. Само, че мое качество на наслада друга. Или че мое качество на наслада не просто да отговоря, а да отговоря разнообразно. И така, и така, и така, и така. Току-що това сме направили. Вкарали сме ново качество на желание. Това е много ценно. Може ли още въпроси? Да. Сега сме ви хванали. Да. И така, добре, мъже, сега според вас любовта става ли по-силна с годините или става по-слаба? Това е трудно да се отговори, но при всички положения става по-осъзнато. Много хубаво. Можете да изберете между другото, сериозно или хумористично. Много добре Краси. Това е като да си изберете напитка. Я чувствам, че бутон 3. Джин тоник лимонада. Тоник, защото той се започи да отговаря. Не. Си го говоря хубаво. Ти имаше вътрешен порив, ама. Няма значение. Важно да направиш усилия. Просто го държите. Зависи какво влагаш в думите любов. Малко отиваш в философия. Значи това е... И той ще започне философска. Не, отговори го... Отговори го по-широко, но той да бъде отговор, а не покана за философски разговор. Може пак въпрос? И не може, запомнете си го. Това е като студент. Докато му задават въпроса, той мисли. Според теб с годините любовта става ли по-силна или отслабва? Всички обичат да изкарат от мазето 30 годишния коняк да запалят прекрасна среща. Така че той отговори толкова емоционално, че все едно от тук е трябва да ми създаде. Много. Тръгна с Хемингуей, какво да кажем? Че с гайдите. Много добре. Вики, задай някакъв въпрос на мъжете. Кажи, задай. Кой според вас създаде природа по-красива? Мъже или жени? Кой? Вики, какъв интересен глас имаш и оттам. Кой питам? Стерео. Да. И така, природа според вас, кой по-красиво създаде? Мъже или жени? Мъжете. Винаги мъжете. Кое колело върви по-бързо в велосипеда? Първото или задното? Абе, какво става, бе, Краси? Това е сентенция. Сега момент. Момента правим много важно нещо. Разширяваме съзнание на мъжете. Много добър начин. Да. Разширяваме и набираме ги на фонда. Ето тук сега. Светът става по-красив, когато има симбиоза. Много хубаво. Той можеш да го спреш. Светът става красив, когато има симбиоза. Без мъже и жени и това беше съвсем достатъчно. Много беше хубаво. Да, но най-големите... Чакай, Жорж не отговаря. Извинявам се. В Вселената всичко се движи с различна скорост, но в синхрон.
казват, че най-големите готвачи са мъже, най-големите архитекти са мъже, най-големите дизайнери са мъже, най-големите флористи са мъже. А вие какво мислите? До всеки един успял мъж се Няма да се измъкне. Това беше единствена вратичка. Да кажеш, че тези мъже вдъхновени от жени. До них много си умен, просто знам. Да. Това беше този въпрос, е много такъв. Браво за успялата жена. Пуснете червеното светление, че до них са черви, да не се види. Така, имаме право. Денис. Давай. Един детски въпросик да ви дадем. Според вас, коя жена от тук е най-красива? Внимание! Ти когато рисуваш дъга, можеш ли да подредиш по най-красив цвят дъгата? Да. Добре. Друг вариант? Моите кажи. Според мен, както която се чувства, така. Също хубаво. Да. Която се чувства, така. Много хубаво. Пчелата обича мед, за мухата други работи. Края остава за вас! Отворен финал. Буклук за друг злато. И ние хумористичен такъв отговор. Той каза същото. Малко по-миризлив вариант. Да, така малко. Чакай, всеки за какво си мисли са. Така е. Асоциациите са... Казахте ви, че има различни напитки, ви си избирате сега. Рози, дай един въпрос. Дай. Виж колко хубаво тръгна тук лала. Тя винаги има отговор на своята. Искаш твоя? Да. Твоя отговор. Всички жени са красиви, но не е важно да си красив отвън. Важно е какъв си отвътре. Нали? Това е, казва си. Не забравяме, че Денис на 7 години. Не. Да не забравяме. Това е, погледнете каква ориентация и как... Защо? Тя има чисто съзнание. Това, когато съзнание още не е пълно за стереотипа. Това е най-хубаво. Да. Но тя вече от тази годишна възраст, понеже и учи, тя се задържи връзка с това нещо. Но ние осъзнато влизаме в това нещо. Това е възможно, така че ние това го кажем. Добре, Рози. Като са белите мишки в пет. Как мислите, кой пък от вас, в крайна сметка, е по-успял? Кой от вас, примерно, е по-успял? Това е супер егоистична, много хубав въпрос. Ама отговора да станем тримата и да си ги премерим. Загубихме дори само 10 аудитория. Не бива бяхте по-рабона пръснаца, един път тонна за вода, втори път тонна. Добре, край си твой отговор. Има толкова много красиви и вълнуващи полета, на които можеш да успееш, че дори ние не знаем къде сме успели и къде не. На полето с канаби. Сега се хваща думата поле, взема се втория смисъл. Добре реакция. Добре. И третия отговор. Подкрепям двата отговора. Стават гениални. Започва да стават просто гениални. Ще ви направи един ситком. Това ще да кажа 3-мен шоу, 3-мен стендъп шоу. Добре. Уважаеми дами и господа, стана ли ясно,
Какво значи влизане в нова реакция? Днеска беше тренировка, свързана с нова реакция, с набиране на генофонда на нова реакция, с това, когато ти не чувстваш себе си притеснен от рамки на въпроса, а можеш да избереш хиляди различни отговори. Отговори могат да бъдат от различни нива на отговори. Прекалено лично и прекалено метафорично. Така че диапазон е огромен. И имаме буквално 3 минути. Кой какво днеска остана в... За мен беше едно прекрасно занимание, много ми хареса. Това, че всички бяхме и съсредоточени, и отпуснати, за мен беше едно прекрасно занятие. Това ми остана като емоция. Какво да кажа аз? Така, на мен също беше много забавно. Мисля, че усетих това, което Татяна обясни, че трябва да усетя. Запомних това, че ни трябва да отговаряме, т.е. конкретно трябва да отговаряме на не лично. Трябва да минем през тази простота, да излезем от пъти, вече да влезем в това по-разширено съзнание и да отговаряме по-широко, как да го кажа, на тези по-крайните етапи. Не етапи, кръгове. Да включваме Вселената, нали, да включваме. Да не говорим само за нас и за хората най-близки около нас, ами за всички живи същества. Колкото по-широко отговаряш, толкова това ще засяга всички хора, не само излизаш от личен контекст. Точно, да. Ами за мен това беше едно, бих казала така, ново начало в начина за разширяване, да се науча да разширявам съзнанието си. Това правилно. Много работа има и с удоволствие бих я вършила, за да мога да постигна това. Много се забавлявах. Много ми е леко, особено това с меренето, е много добре. Много причтено, наистина много добре. Значи ще се притесни. Обаче на мен ми остана, човек се учи докато е жив. Браво! Що ще ви се видявайте да Колко съм, че... Ние, нали, за втори път го правим това упражнение и как ми остава баланса между двете сили и как, нали, ако не се чувстваш, ако не го приемаш лично и не се чувстваш притиснат от това, което ти задавах като въпрос, може да се много по... от разширено състояние на съзнанието, да намериш много повече начини за отговаряне. И по този начин, как да кажа, хем ти да останеш удовлетворен, хем събеседника, с който водиш разговор. И тогава ти управляваш ситуация, а не ситуация управлява. Аз ще върна малко по-далеч, защото повечето не са ме виждали или ме виждат за първи път. Аз съм на гости тук в Бургас и въпреки, че съм на гости, пържих лук за 2 манджи. Както и да е, идваме тук. И като ме изправите на този стол, разбираш, аз чувствах точно като пържен лук. Що трябва да пържа така? Много е гадно, нали? Някакси не знам какво. Обаче в един момент си казвам, всъщност е толкова готино от време на време да те пържат. Този мозък започва някакси да се движи. Да се движи, да няма блато. Да. Точно. И усещаш всички други хора, не само, че ги усещаш, ми се опитваш да ги чуеш на какво искат да ти кажат сега и ти да си помислиш какво трябва да им кажеш. Така че много ви благодаря за това. Много за всичко. Отделно пържения лук е по-вкусен, не? На мен това, което ми остана, че чувство за хумор е едно невероятно свойство, което човек трябва да притежава. Общуването е по-леко, взаимоотношенията стават по-меки, заобщо нещо, което трябва да практикуваме много често. Аз почвам пак с благодарност.
към Вселената, обаче тя е във всички ваши лица. Защото от нощи в 1 часа ме въведаха в такова състояние, че буквално ме забиха съзнанието ми в една точка, от която аз днес целият ден постепенно излизам и разширявам. Но благодарение на това, че дойдох тази вечер за пореден път, знам, че никога не е случайно, получих наистина такова огромно разширение, че сега това, което съм изпитала с нощи в един, ми се струва толкова смешно, че просто съм накефена максимално. И сигурно ми личи вече, че съм разпукана. Така че благодаря на всички вас, от името на Вселената, на всички вас. Ами аз много се радвам, че този път имаше, нали, за втори път така упражнение. Ще се радвам и трети и четвърти път да ги има точно това, защото аз винаги съм се чувствала много гадно, когато ми зададат въпроси, се почувствам притисната или трябва да отговоря механично, без да мисля в някакви рамки. Или пък след 3 дена се сещам какво трябваше да отговоря. И много е полезно това нещо. И ще направим като приложите няколко жени и тогава ти ще видиш, ако на теб не идва, но на други ще идват и това ще разширява. И се забавляваме много, което за... Ще има. Реванш. Вики, ти научи ли днеска нещо? Как се почувстваш на занимание? Кажи, не знам. Има много хубав тик-так. Просто казваш, не знам толкова. Покажи си тик-так. Жълт тик-так с вода минерална е прекрасно. Много разгазираше спрайт. Вики, ти ще участваш ли друг път в това упражнение? Искаш ли? Да. Супер. Друг път ще ти пробваме тук да сложим и ти да отговаряш. Добре. Ами идеята да отговаряме от индивидуалното от нашето към общото, аз го видях и всъщност когато стигна до тази простота, т.е. когато ни се разчупи нашите граници, да влезем пак в общото. И всъщност техниката на Толи и всички други техники са това разчупване, т.е. инструмент, който ще ни разчупи тази граница или да можем по-лесно да действаме спонтанно като деца. Аз това, което искам да кажа, че е много важно да виждаме какво мислят другите хора и техните мечти и да се поставяме на тяхно място и да се опитваме да разбираме защо реагират по някакъв начин и да ги гледаме колкото по-отдалеч, толкова по-добре, за да може да разберем и да анализираме. Нещо, което примерно в случая би ни в друга ситуация би ни пречило или би ни подразнило. И другото, което е това състояние на пържения лук, трябва много често сами да се го поддържаме. И Eckhart Tolle, между другото, казва, и както и най-нова психологическа направление, трябва да влизаме в страдания, а не да бягаме от него. Самият Eckhart Tolle казва, че той много се притеснява най-много в собствен живот да говори пред хората. И само когато той навлязъл в това нещо и започнал да прави това нещо тогава, това е също още едно разтваряне на страховете. Така че все повече хора и методики казват това, ние не бягаме, а навлизаме. Както днес Дони той беше притиснат малко, но той навлязал в този страх. Нали, аз му помогнах с 2 мъже и той го преминал този страх. Той така го премина, че ви какво тук да се свалим. Тоест това е навлизане в точка, където чувствам себе си дискомфортно. Така можем да го наречем. И в тренировъчна площадка това е много добре. А не тук. Аз винаги се радвам, когато правим практика и най-вече когато можем да разчупим всички тези окови, тези правила, по които да се отговаря всички ограничения. И също, ако и продължавам да се опитвам да се наблюдавам отстрани, което се опитвам да правя напоследък, точно в такива състояния, ще използвам термина за пържения лук,
които са състоянието пържен лук, да. Ще го наречем. Днеска ще нарека темата състояние пържен лук. Така ще се нарича лекцията. И това упражнение точно така ще се нарича. Състояние пържен лук. Благодарим ти, Мими, за пържен лук. Искам само да поясня, че не я карам аз да готвя. Тя изявява желание, нали, да не си помисли. Дошла на гости, я карам да готвя. Помисли е ясно вече. Късно е чадо. Това беше оправдание. А на кое ниво ни я казваш? Правилно дадете съвет. Добре, да чуем Доня, защото много интересно. Интересно. Ако търсим успешната формула тук в тези лекции и упражнения, които правим, според мен, само практикуването на лекции не е добър вариант и този вариант, който в момента се получава много по-добро, когато много упражнения се комбинират двете неща и има по-добър ефект. А те, с какъв ефект си изпитал? Какво в теб се случи там? Че много кадърмани би трябва да го влезе. Какъв ефект? Определено в началото имаше напрежение, защото са направили да измисля правилен отговор. Са научили да измисля нещо, да не прозвучи. После вече човек, когато се абстрахира, така да се каже, да тръгват от само себе си. Точно така. Защото това с теб се случи. А едното, когато ни замислим нещата. Там идва проблема, защото съм направяш да намериш верния отговор, а то реално няма такъв. Точно така. А другото състояние, твоето, което ти пережил, това се нарича тук и сега, спонтанно в потока на творението. Тогава съм в своя година, когато ще се случва спонтанно, тогава ми иначе. Само, че днеска ти си го преживяла съзнато. А съзнато аз себе си мога да вкарам това състояние. А не дайте ми условия, сложите ми пържолка и винце, тогава аз съм мога. А когато съм така, тук не мога. Аз трябва да мога навсякъде. Това е идея. Добре. Не. Аз много благодаря на Вселената, че днес ангажиментите ми с текста така, че успях да дойда. На първо място беше, всъщност не на първо място, но много важно беше, че беше забавно. Смятам, че така нещата, които учим тук, се усвояват по-добре и от нас. И беше много полезно за мен, защото припомних си неща, какво значи тук и сега, какво значи да извличаш от момента това необходимото ти състояние за тебе, необходимите отговори. И също така, как да отговаряш, когато ти не дават дори неудобни въпроси. Много ви благодаря на всички. Аз само да кажа, че много са трудни те. Обаче са много полезни, много хубави и аз съм за наистина да се съчетават и лекции с практикуване на такива игри, защото много може. Само по този начин всъщност можем да научим. Само изливането на знание не е достатъчно. Необходимо е и да се влезе в играта. Аз също благодаря на всички, най-вече на тебе. И смятам, че беше много полезно за мен, защото осъзнах, че съм по-добре с колкото се смятам. Нормално да приемане на егоизма. Искам да пусна нещо и да кажа. Аз съм някакви такива по-възвишени идеи за себе си. Това се нарича група помогна да ти вкараш в реалността за себе си, каква си истински, а не моя представа. И така, днешното упражнение с Днешното упражнение как беше? Състояние на пържен лук, така ли беше? Състояние на пържен лук. Прекрасно упражнение, ние ще имаме много различни неща, ще го тренираме. Мими Бакалов иска да покаже нещо. Един филм, който Мимето ми го препоръча, ще ви покажа трейлера.
много силен и многопластов. Значи замесено е прераждане, замесени са много неща и много ще ми бъде интересно, ако го гледа всеки, има го във торент, може да се дръпне. Да. Да видим как всеки ще го възприеме, защото с колкото хора сме говорили, такива, които са го гледали, наистина колко интересно всеки за себе си, как намира нещо съвсем различно в този един филм. И после, след трейлера на този, ще ви пусна, който не знае отвътре навън как звучи. Той саундтрак е много различен. Много страшен. Не тръгна май. Това го спирам. Аз спирам. 3 години. Отдавна стърчи. Ама много.